игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравей, коса нищо. Защо брат ти не си показва? Той каза за 100 000 абоната, брат не си показва лицето. Поскоро той си показва цели, ще се разкрие и... Едни и други неща, аз казвам да такова, но ще видим така. Лелей! Лелей, тука ще бъде, тука ще бъде мъка голяма. Чатър си сложа и другата слушалка, че с едната ми е много неудобно да слушам. Така. Сега, докато разбера с каква скорост трябва да скачам, монстърът тук ще може да загине съвсем спокойно. Видях фаербере. Те ще ни снайпнат ние докато се качим. Ей, фак. Гумата отиде. Скоро и живота с нея. Абе, знаете ли, че ние нямаме много кули? Е, това е много тъпо тука. О! Така, да започваме. Мале, герой ми седи като дърво. Те са откъде се засилват, бе. А, изи. Така. И не мога, бе. Оцелих го! Но не умря. И монстър оцелих. Монстър е на много малко. Не мога да го убием. Ей, фак. Ааа, как се крие. Леле! Внимателно! Ка монстър наистина се скри някъде. Не се знае къде. Rest in peace, my friend! Rest in peace, my friend! Еми аз направо ги разпокъртих. Ей, асистът! Стилнаха ми го накрая, фак! Трети рунд! То път поне се опитам да бутна един от тях. Че преди не ми се получи нещо. Не! Засилката не беше преценена. Фаербера ще ти отговоря след малко. Уу! Оцелиха, бе. Ааа, фак, не успявах скача. Газ! Мале, как чак да го блъсна. На мен изпукаха гума. Пак ли бе? Не към тях, не към тях! Добре, браво, че не ме оцелих. О-оу. Монитора си го поръчах от десктоп, беге. Гумата отиде. Замина!
И сега, как да си сменя колата без да ме гръмнат през това тука? Ето така. О, проблема е, че зенторното е с много голямо предността, кое направо ще ме разкъртят. Ууу, добре, един от тях умря. Добре, добре, добре. Имаме напредък, имаме напредък. Еее! Веднага гумата ли фокусираме? О, те искат да ни спукат гумите и после да ни разбият. Това не е честно. Това не е честно тяхното. Да, да, и сега от тука най-много да ме турпорират. Ето, опитват се, обаче нещо не им се получи. О, защо се проклех, бе? Защо се проклех? Къде си взема лизър клавиатура? Там, дето е най-ефтино. Добре, четвърти рунд. Ей, взех много малко амуниции. Така, кой ще бъде първи тоя път? Тоя пич почти умря. Не успях да го оцеля обаче. Оу! Не. Браво. Браво, е това е кю, е това е кю. Така да ги убивам винаги. Монстъре, оцелихте. Еее, то остана на плюмчица. Топич там АФК май. Браво. Гледте монстъра на колко малко е. Вижте го подлеца. Изведнъж се разигра. А, не мога да го целя. Падна някъде в нивите. Къде си бе, монстъре? А, това не е той. Уху! Кю надолу с главата. Не, няма да ми стане. Нещо не мога да ги оцелим този път. Топ пич поне се опита. И приключи курса. Къде отидоха, бе? What the fuck? И монстъра замина. Топ път искам ейс. Няма да има ейс нещо. Ааа, не го оцелих добре. Тука не се вижда. Кой монитор? Ааа, ще направя видео и ще разбереш. Охаре да е. Поне гумата да ти замине. Айде, бай, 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 бай. Ейс! И направо ги направих на пепел. Къде ти екшен камерата, колко пари си я? Екшен камерата ни беше от Емак, взех я за 150 или някъде. Така. Не, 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 не в тази бангия, не, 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 не в тази бангия, чакайте, чакайте. Та е по-добра. Така. Добър вечер, добър вечер, бро. Ааа, те са с пистолети, ха-ха-ха-ха. Да, но сега ще ни напукат гумите обаче. Сега ще ни напукат гумите. Защо така бъгва понякога? Леле-леле-леле-леле. Rest in peace, гуми. Ето, казах ви! Просто... Гумите ще ни заминат. Ей, бро! Малко по-спокойно само. От Кимелър ми предложиха игра току-що. А, брат, ти не виждаш ли къде караш?
Ах, фак! Ама, свалят кръв, бе, свалят кръв! Опитват се нещо! Оф, стига с тия гуми, бе! Не, никак забавно. То няма повече коли. Гледайте, не мога да тръгна. Браво, тук няма коли. Еми, ще скачаме с тая. Ама не може! Ужас, ужас, не мога да скочим. Не, няма да има състезания. Има ли други коли? О, тук има! Добре, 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 браво, браво, браво. Сетири се да добавят. Добре. Не успях да оцеля никой. Оф, ама те моята гума успяха. Абе, нашите къде са, бе? Ние сме уж 4, има пък. Не. No chance, пък. Мале, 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 мале. Защо? Само от лявата страна, бе. Тя ми мислят злото. Защо? Защото... ви казах в началото. Бай бай, май френд! То приятел се замина. И не! Гумата обаче и тя. Няма идея. Това марка ми е, не ми е GoPro. Някаква китайска. То вече не ни останаха коли. Това са последните коли, които взимаме. Реално спукат ли ми гумата, вече ми е спукана и работата. Плиз, не, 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 не. Аз мисля, че ако успея да се кача горе при монстъра, да взема пистолет, мога да биеме, иначе нямаме шанс. Ааа, не! Почти успя да се кача. Какво правиш, бе, брат, бе? Това ти е за втори път. Не стана. Тук съм много хазарт, брат. Давай, спи ми си, то доста, ама какво разпре. А, брат, то пица качи. Почваме 6-ти рун, топ път ние имаме снайпер и това е тотална дискриминация от наша страна, по-скоро от затягна страна, да, но се тая. Обърках страните. Топич гума ли спука? По-скоро аз му спуках май. И няма как да го гръмна. Оцерих го лекичко.
Ей, той е почти умрял, бе. А, фак! Как успях да го убия, бе? Той беше спрял. Добре, то го пръснах. Излизайте, излизайте един по един. Сори мотори, брат. И той май го оцелих. Ехе, лети, лети, той чак. Къде отиде? Асистът, браво, взех асист този път. Най-накрая някой друг да убие. Стига само аз съм убивал. Ще ми изкарат много лош. Дай да спукам гумата за здраве. Дуф. Само как го проследих. Буф. Да презаредим. Топ пич, какво прави, не се знае. Монстър е, ти ли си бил, бе? Какво правиш, бе, монстър е? Ох, гумата пак замина. Къде хукна, бе? А, фак, не те виждам от тук. Опитвам се да го убия по този мазен начин, но няма как да стане. О, тако е много шивана. Няма оцелване. Стоя малък прозорец, нашия пит се хвърли, браво. Поне останах сам. Оу! Вижте героя за затворените очи! Ааа, това е епик момент просто. Така, седми и последен рунд. Загубихме за жалост, но какво да спрем. Няма как да спечелим. Те са снайпери сега. И така. Единствения шанс е, ако се хича горе да ги изнеса с снайперите, но... That's almost impossible. И добре. Браво бе, пич. Добре ме бутна. Ох, прозореца ми, ох, живота ми даже. Някой се самоуби. Добре, те останаха човек по-малко. Това равно на нас не ни дреме, защото... Те и така ще ни бият. Ей, прескочи го добре. Не! Далеч от тях. Ще гледам главно от тази страна, скачам, защото... Там са двама, тук е само един. Ох. Добре, се спука на гума, ми стана ясно, че не мога скоча. А така, натам, натам, добре, добре. Добре въртя. Беге монстра, взе... Жертва, браво. А, чакайте, не! Някой една... Оу! Браво бе, браво бе, браво бе, браво бе. О-оу. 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 О, фак. О-оу. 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 О-оу! Май спечелихме! О, да! От нищото! Out of nowhere! Браво!